Не ти трябва повече мотивация. Не ти трябва нова рутина. Това, от което имаш нужда, е истина. Истината, която шепне вечер. Гласът, който казва: губиш време. Това не е мързел. Това е лъжа. Лъжа, която си повтаряш от години, че си уморен, че е твърде късно. Но това не е вярно. Самураите знаели, най-голямата битка е срещу себе си. Наричали я киоджуцу, изкуството на измамата. Не измамата на другите, а тази вътре в теб. Спри да чакаш, спри да казваш утре. Започни с трудното, с първото, с истинското. Заглуши шума. Действай, защото си обещал. Разпознай лъжата. Изправи се пред огледалото. Почитай деня. Болката е пътят ти. Усилието е твоето лекарство. Ти не си приключил, ти все още си опасен. Но само ако решиш да бъдеш. Не защото си съвършен, а защото си истински. Ти вече не се криеш. Не чакаш. Живееш в истина. Убиваш лъжата. Една честна стъпка в даден момент.